Някои неща няма да се променят. Изобщо нямах намерение третото ни видео в канала да бъде на тази тема, но... Вижте. Това не са пратки, които съм си поръчвала и колкото и ще да бъде хубаво днес да правим анбоксинг на нови книги, гримове или някакви други продукти, в това видео ще направим анбоксинг на наши върнати пратки от некоректни клиенти и то само от началото на годината. Какво? Това, което в момента виждате, са 6 върнати пратки. Но истината е, че случаи като тези стават все по-чести и някак си започват да се приемат за напълно нормални. А сега си представете 47. Това са върнатите ни пратки от некоректни клиенти за 2024 година. И ако това число ви се струва малко, нека го кажем в сума. 567 лева и 32 стотинки. О, това са 2 сандвича, 1 мъфин и цял сладолед. Това е сумата, която ние сме заплатили за некоректното отношение на нашите клиенти и връщането на тези 47 пратки за изминалата година. За тези от вас, които не са наясно как работи системата, ще обясня. Нещата работят така. Влизаш ти като клиент в нашия сайт. Избираш си хубава книга или друг артикул, който ти харесва и който в действителност искаш да получиш и го поръчваш, въвеждайки своите данни като 2 имена, имейл и адрес за доставка. Можеш да избереш дали пратката ти да бъде доставена до личен адрес или до офисна акаунт. Добре, сигурен ли си? Да. Наистина ли си? Да. Абсолютно ли си? Да, абсолютно съм сигурен. След като ние получим твоята поръчка, наш представител се свързва с теб по телефона, за да я потвърдим устно и най-вече за да сме сигурни, че ще отидеш до посоченият офис, за да си вземеш пратката. Ало? О, няма проблем. Макар че в днешно време и това вече не е сигурно. След като поръчката е направена и е потвърдена устно по телефона и ти като клиент си сигурен, че искаш да получиш избрания артикул, ние опаковаме твоята поръчка. И го правим с изключително много любов, старание и всеотдайност. Нещо, което много големи компании не правят за своите клиенти, но ние като хора, именно занимаващи се с изкуство, влагаме повече от сърцето си, за да можеш ти да получиш своята поръчка в един наистина красив и нежен външен вид. Да бъде нещо специално направено за теб. Мислите ли, че беше лесно? Никой не ни пита колко пари сме дали за опаковъчни материали, брандиране на пликове, целофанови опаковки, които да предпазват книгите от надраскване, печат на стикери, картички и изключително много други неща. Но в крайна сметка това не е важно, нали? Тези неща не влизат в крайната потребителска цена. Това са материали, които абсолютно безплатно ти получаваш като краен потребител, за да получиш своята поръчка в един малко по-личен и красив вид. Не може да бъде! Не ти ли харесва? Харесва ми! Това е разумно, скъпо! В смисъл, не е като да ти я сложим в найлонова торбичка, нали? Ето. След като книгата вече е опакована и изглежда невероятно, е време да я изпратим. Наш представител отново отива лично до офисна акаунт, за да изпрати пратката специално за теб. Пратка, която в повечето случаи струва между 10 и 15 лева. И така пратката се изпраща към клиента. След това процедурата е ясна. Клиента или в случая ти не отиваш да си вземеш пратката до офисна акаунт или ако е до личен адрес, изобщо не вдигаш на позвъняванията от акаунт. Не му се сърдя се само на себе си. В повечето случаи тези клиенти изобщо не вдигат телефоните си, а има и такива, които вдигат и казват, че изобщо не са поръчвали нищо. Добре, малко му се сърдя, че ме накара да се чувствам зле. И това при положение, че поръчката е потвърдена по телефон. След което акаунт се свързват обратно с нас и ни казват за непотърсената пратка.
Пратката престоява 7 дни в офиса, след което се връща обратно при нас, а ние трябва да заплатим транспортните разходи в двете посоки, което в повечето случаи е между 15 и 18 лева. Което ощетява не само нас, но и автора на книгата, която си избрал да поръчаш и да не вземеш. Това е подигравка. По този начин ти не само се подиграваш с труда на хората, които са отделили специално време за теб, за да изпратят и подготвят твоята поръчка, но и се подиграваш с изкуството, поезията и сърцето на един автор, който е вложил изключително много в създаването на своята книга. Разбирам какво се случва. Мислиш си, че 15 лева за двойна доставка е нищо, нали? Да, може би е така, но за малък и тепърва процъфтяващ бизнес това е огромна сума. Какво? Ще струва много. Парите не растат по дърветата или да, защото се правят от хартия, но не е важно. Тъй като ние имаме производствени разходи, данъци, рекламни материали и авторски дял за авторът, който е написал книгата, който дори не е много. Или т.е. ако кажем, че една книга струва 15 лева, например, като новата ни книга Истерия, тя има производствени разходи от 5 лева за отпечатването й, транспортни разходи, данъци, опаковки и изобщо изключително много неща, които крайният потребител дори не вижда. Чистата печалба от една такава книга би била не повече от 3 до 5 лева, която вместо да отиде при авторът на книгата, ние трябва да заплатим, че даже и отгоре, защото ти не си бил коректен потребител и си се подиграл с изкуството на някой друг. Тъжно е и е жалко, че има хора, които дори не осъзнават вредата, която причиняват с действието или бездействието си. И го казваме хиляди пъти, не само за нашия бизнес, а и от името на всички малки бизнеси и брандове в България. Ако не възнамеряваш да си вземеш конкретното нещо, просто не го поръчваш. Правете каквото казвам. В много случаи това, че някой си е направил поръчка или да кажем, че тя е била последен артикул или в нашия случай последна бройка от последен тираж на дадена книга, друг клиент иска да я купи, но за съжаление не може, защото ти си решил да я поръчаш и тя да престоява 7 дни в еконт, без да отидеш да си я вземеш. Тъпо е. Не уважаваш нито нас, нито авторите, нито изкуството, което са създали, а по този начин дори не уважаваш и самия себе си. Липсва ти достоинство. Но да, нека да отворим нашите собствени пратки, които са върнати от любимите ни некоректни клиенти. Аз лично вече нямам представа какво има вътре, защото е минало изключително много време и наравно с всички останали поръчки е съвсем нормално. Да видим. Тази пратка ни се връща от Банкя за некоректен потребител. Иванова. Да видим какво има тук. Аз изобщо по никакъв начин не си спомням да са всички тия поръчки. Ето така се връщат върнатите пратки с унищожени опаковки. И винаги ми е много тъжно да ги късам. Тук имаме В сърцето на хаоса, която не е една от най-любимите и най-продаваните ми книги, честно казано, ама такова. Също имаме и благодарствена картичка, която слагаме към всяка една поръчка, защото е нещо много специално за нас. Така, трябва ни добро извинение. Продължаваме с пратка върната от Шумен за некоректен потребител. Костадинова. Тя се оказала некоректна. И пък със сигурност тези, които не си взимат пратките, изключително много грешат, като го правят. Пак благодарствена картичка. Тук имаме 11-11. Една наша много любима книга. Наистина е странно да опитаме да разберем причините. Следващата е малко по-голяма. Връща ни се от Варна и е за била, всъщност за некоректен потребител. Христова. Тук имаме няколко книжки, най-вероятно. Тук имаме цели 3 книги. Да ги видим.
посетим госпожица или госпожа Христова, не знам какво си е избрала и е решила да не го вземе. Ангелско мълчание. Следващата книга. Наистина ми е много тъжно да ги късам тези опаковки, ама това е положението. Следващата книга е Сърцето ми говори на Бол или на Теодора Кипчева, която ни е една от новите, честно казано. И последната книга, която ни се връща Варна, е Точките, които не поставихме. Сборник с разкази на Антони Точица, който ние просто обожаваме. О, добре. Следващата ни се връща от София и е била до госпожица Некоректен потребител. Царова. Толкова много анбоксинг на върнати пратки, защото не сме правили до сега. е много тъжно. Към тази поръчка, която е на точките, които не поставихме, отново на Антони Точица, имаме и благодарствена картичка, която беше за благотворителната кауза, в която участваше цялото издателство, заедно с голяма част от нашите автори. Но, за съжаление, ние трябваше да си заплатим двете доставки, да ни се върне обратно. Всичко е наред. Много е добре, наистина. Да не вдигаме врява. Добре. След това следва Некоректен потребител. Георгиева от Видин. Георгиева. Така. Все повече наистина не разбираме хората, които по такъв начин се подиграват с останалите. Това е отново Ангелско мълчание на Георгиева. Благодарствена картичка. И последната ни отново по-обемна поръчка е идва от Петрич и е била за Некоректен потребител. Турсунова. Чакай, не е каквото изглежда. Не видим какво има толкова тук. Тук са два пакета, може би няколко книжки вътре, сега ще видим. Това е била страхотна поръчка. Картичката ще да се хвърля. Това е била страхотна поръчка. Списанието ни Чернова на тема Театри и идеали, в което са включени няколко автора. И е първото списание за поезия, което беше обявено, че чрез продажбата му приходите изцяло ще отиват за благотворителна цел. Другия пакет какво има? Това наистина е била една страхотна поръчка. Имаме Сърцето на хаоса отново на прекрасната ни авторка Камелия Стефанова. И една от най-новите ни книги Истерия на авторката ни Владимира Алексиева. И за съжаление, това е тъжно. Стига. Ами, ето това са всички върнати книги от общо 6 поръчки. Това е изключително тъжно и изключително голяма подигравка с човешкия труд. Виждате колко много неща сме направили и вложили за всяка една книга, но хората явно предпочитат да се подиграват с труда на другите. Жалко.
Тези книги можеха сега да бъдат при някой от вас, а вместо това стояха в продължение на седмица по офисите на Еконт. Те ще намерят своят нов притежател и ние сме убедени в това. А до тогава можете да поръчате книжка от нашия сайт издателствостенопис.com. И именно заради случаи като тези, издателство Стенопис има така нареченият червен списък, който изглежда горе-долу така. Това е списък с всички некоректни наши клиенти. Принудихме се да създадем този списък именно заради наглостта на такива хора, които си поръчват пратки и да не си ги взимат и след това да правят нова поръчка с идеята, че ще продължават да се подиграват с нашия труд. Няма да стане. В нашия червен списък вкарваме некоректните си клиенти, които не са си взели пратките и по някакъв начин са имали некоректно отношение спрямо нас и авторите ни. А нали клиента винаги е прав? Да, а ние от своя страна си запазваме правото да пазим труда и изкуството на нашите автори и да не изпълняваме отново поръчки на хора, които веднъж вече са се подиграли с нещо толкова специално, каквото са всички наши книги за нас. Хей! Хей, ти, младежо! Знам, че съм само служител, но така не се говори с хората. Съжалявам! Разбирам. Явно това ще получа. Знаеш ли, че имаме политика за грубите клиенти? Изкуството в днешно време е нещо, което се обесценява изключително много и това е само още един от начините, по които ние предпазваме авторите и труда си. Веднъж вкаран в червеният ни списък, колкото и да правиш нови поръчки, ние имаме правото да не ги изпълняваме именно заради некоректното ти отношение. Каква е тайната? Станах стари дебел. В заключение на това видео, което абсолютно не исках да става толкова дълго, ще кажа още веднъж. Не купувайте нещо, каквото и да било, откъдето и да било, ако нямате намерението да отидете до офиса, да си го потърсите и да си го вземете. Не знаете по какъв начин ощетявате малките бизнеси и хората, които наистина влагат сърце и душа, за да направят нещо красиво и стойностно. А ако искате да получите наистина книга, която има смисъл и стойност, можете да го направите и от нашата онлайн книжарница издателствостенопис.com. Аха! Кликни да потвърдиш. Потвърди. Ще се радваме да чуем и вашето мнение по темата, като можете да ни оставите коментар или да ни последвате, като по този начин подкрепяте създаването на още такива видеа. Това е за сега. Чао! Nothing you can do about it, I'ma stay free. Either way you go about it, I'ma stay me. Living out my dreams, don't be trying to wake me up. You ain't go for yours, niggas diving waist deep. Стана ли? Не си изпуснах мишката.